вековни гори, непокорни реки, величествени планински върхове, кристално чист въздух. Добре дошли в зеленото сърце на България – Габрово. Габрово се слави с находчивите си хора и с неповторимото им чувство за хумор, с богатото си културно-историческо минало и с възможностите, които предоставя за развитие. Има обаче едно нещо, което омагьосва посетителите на този град, и то е съхранената природа. Районът предлага на своите гости досег с едни от най-красивите кътчета в страната, а в съчетание с гостоприемството на местните хора си привлечен да се върнеш тук отново и отново. Най-източната част на Национален парк Централен Балкан и Природен парк Българка осигуряват на туристите в района зашеметяващи гледки, както и досег с богатото биоразнообразие в неговия най-чист и съхранен вид. И ако това не е достатъчно, то в непосредствена близост до Габрово се намира географския център на страната – Озана. С нейните 8 ски писти и разнообразието от места за настаняване, местността Озана е предпочитан зимен курорт. Летният сезон пък предлага възможности за познавателен, алтернативен, екологичен туризъм и планинско колоездене. Пешеходния, вело и конен туризъм в района провокират и вдъхновяват дори и най-пасивните туристи и ги превръща в изследователи, а планинското колоездене и преходът с снегоходки връщат тук онези от гостите, които носят непокорния дух на планината. Само този, който е отсядал в някои от местата за настаняване в и край Габрово, знае, че тук гостите биват посрещани топло и сърдечно, въпреки безбройните шеги по темата. И хотелите, и къщите за гости предлагат на своите посетители уют, спокойствие, вкусна храна и най-вече свободата да разполагаш с достатъчно пространство, за да се насладиш на заобикалящата те природа, да се впуснеш в приключения и да изживееш незабравима почивка. Защото Габрово е зелен, гостоприемен и вдъхновяващ. Такива са и неговите гости. Тук с особена радост казват добре дошъл на всеки екологично отговорен посетител. Защото в Габрово ценят онези, които мислят за природата и работят за нейното опазване. Ако не вярвате, посетете най-големия екологичен фестивал в България, който се провежда всяка година лятото в местността Озана. Тук си дават среща млади, енергични хора, пълни с идеи как да живеем в синхрон с природата и работещи усърдно в тази посока. Ако и вашата душа копнее за нови изживявания, то Габрово е мястото, което ще й ги предложи.